И здравейте хора, аз съм GamingBG и на този клип ще играем. Да, ще играем на For Honor. Както казах в предишния клип. Хора, For Honor. Тук е! Значи, вижте сега, ще ви обясня малко по-подробно. Абсолютно всичко. Да. Да, сега играем, както виждате. Почваме да играем. Така. За новия канал ще ви обясня по-точно как ще стане, как се развият абсолютно всичко, хора, абсолютно всичко ще ви обясня. Сега, както виждате, моя викинг направо ги трепи. Аз избрах рицарите, но сега ще ви обясня първо за играта, да. Първо избрах рицарите. Да, аз ще ви покажа абсолютно всичко от начало, но просто това видео е, на която мисля съм стигнал да ви покажа дали ви харесва какво става на тази игра. И... значи... забравих смисълта. Да, за новия канал. За новия канал имам предвид, че искате, видях два коментара бяха написани от двама май, които си имат клипове, видях каналите, абонати съм им, защото те си мислят, че са ви на мен и ми гледат клиповете. Няма много от тях има коментари. За новия канал. Те казаха да. Единият Д. да, разбра. Искат нов канал. Това шишко. Мале, какво правиш, бе? За новия канал. Ще има нов канал. Но, не знам кога ще е, защото е малко по-сложно да го направя. Какво правя? Той ще му трепи луния. Виж го, ония малумни, как му удира царя. Спрече, бе! Айде, чисто. Баш! Yes! Малко по-трудно стане, няма да е сега скоро, сигурно ще се една 2 седмици, ако не е повече. Не знам, да не лъжа, не знам. Ще има нов канал, не знам кога. Примерно, този клип ще качем в стария. Той трябваше този клип да бъдеш качен в неделя или понеделник, днес сме вторник. Да, тогава не успях. А клипът е заснет в момента днес, в който го видите. Клипът е заснет във вторник. Аз трябваше да го кача в неделя. Точно така. И, защото не го качих в неделя, се извинявам за всичко, защото да, 2 дена закъснях, но ето го клипа пред вас. Виждате го? Виждате клипа? О, какво за тия стели ще му отрипа, бе? Ако застана там, дали ще ме направят много демича, ама не ми се и пробва. Така, нагоре на Хикс трябва да иде. Така, това видео, да знаете хора, видеята ще се пробвам да ги направя повече от 15 минути, не ви сега. Както знаете, че се прехвърля и до телефона, абсолютно всичко е много объркващо. Телефона, когато това видео е заснето от Xbox, абсолютно всичко е обработка от Xbox, но трябва да го прехвърля за телефона. И телефона ми позволяват до 15 минути. Аз съм си купил да мога да онлайн, там Xbox Gold. И моля ви, ако някой знае това, да ми пише в коментарите дали мога направо директно от Xbox да ги качвам в YouTube. Мале, аз тук ги направих на мармалот. И това, да, както казах, това видео просто пробвам. И да почвам с играта малко. Ще почна от начало да гледате абсолютно всяка мисия отново. Но, едно голямо но. Това видео е пробно. Ако не ви хареса, примерно играта, затова ви трябва да кажете да струшите лайк бутона, направо да го струшите и още един път да го струшите. Да знаете, да знам дали аз да качвам ли на тези видеа или не. Защото аз ако качвам на вас не ви харесва, кой ще ги гледа. Ще качвам примерно GTI по-често и така. Пак ще има на тази игра видеа, но няма да са често и няма да и пишете дали искате да се продължи от там, където съм аз мисля през мисля и така, или да си направя поредица от начало. Да. Ко прави тая? Ко става тук? О, не, всичко и тая. Гледат ко нещо, бе. Ко ти е дал разрешението да ме пипаш? И виждам това.
Той да... О, да знае, той толкова много демидж прави. Че направо става лошо. Аз играя с рицарите, но... Значи, минах абсолютно всяка мисия на рицарите. Сега ми даваха викингите. Минавам мисиите на викингите. И после ще ме ядат самурай. И играта е превъртяна. Но доста имам. Сега съм минал едва половината на играта. Обаче играта хора е брутална. Вижте, на този триъгълник скочиме. Но е много трудна. Това видео няма да е на целя, просто това видео е такова пробно. Ще пробвам да мина цялата мисия, но ако става много дълго, ако умира много къв съм слаб. Направо спирам видеото. И пишете отдолу какво стана, бе. Клипче. Как го изгледаме. Но сега ще просто да ви кажа. Пишете отдолу в коментарите дали искате видеята да са ми с камера или без камера. Това е много важно нещо. Искам да разбера. Какво мислите? Чакайте да се намеси слушалките. Браво, там удрям тип вратата, виж, късти прости. Виж, оня. Виж какъв е умен, не се ли сетихте? Защото той само той, чакайте. Нещо мога схвана. Тук се борим за територия, имаше една мисия, де се борим. Ви още удрят. Вижте горе как ужас. Борихме се за храна, сега се борим за територия. Който е, бе? Лагна, оправи се. Стана, бе. Лаги, бе. Ужас. What? Стига, хора. But let audacity grow into overconfidence, and he will deliver you to your Мали. Мали, аз ако трябва да се бия срещу тя, аз съм нокаут. Колко са само един... Чакай. Не знам, да на моите им помогат. Пишете в коментари, да. За канала искам да струшите лайк бутона и пишете отдолу в коментарите дали искате да качвам още такива видеа и дали искате да почва от начало поредица от всичко мисия по мисия или просто да се комикате я в Хайде! Уау! Спарта! Мале, тима на се с брадвата ги отнесах. Така, да, пишете в коментарите какъв е това, бе. Какво става тук, бе? 3, 2, какво става? Не. Сега, кажете ми това как се мини. Какво става? Аз не мога да ударя, бе. Какво става, бе? Хора, какво са тия, бе? Къде са моите, бе? Бе тия, бе? Ще ме убият, бе. Аре, бе, не иска се хила. Аре, бе, виж, не ми дава хилни са, бе. Ще ме убият. Аре, бе. Къде го фраснах? Фраснах го на местата, където са няма грева. Коста, те ще ме убият само двама, бе. Те са някои професионалисти. Бягай! Бягай! Аре, виж ги как се правят на голямата работа. Помогнете, бе! Аре, елате ми се. Добре. Не, идете там. Не, извиняйте. Не съм искал да ми идвате, спокойно. Я ти сами, елай, тук виж какво ще направя, той един е. Наплюнка кръв. Ако остана ме уби, ако искаш иди там, не ми се занимава с те. Аре бе, спривай, ще ме уби. Къв му забих. Да, и пишете в коментарите дали искате още такива видеа. Бам, шикаляна, мала, самалайком, теки туда. И пишете дали ви продъвам Кушите дали ви продъвам. И пишете дали ви продъвам, дали ви е толкова силно. И така, не знам как ви е силно, дали ви е много силно, защото тук ми показва, че изключително силно говоря. Но аз говоря нормално, даже и тихо, защото виждам и ламптона. Той е един, тя ще се справя. Той повече живот от мен има, бе. Става. Аз не мога да ударя.